мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета. Мама да порасне, на мама да прилича принцеса. Мама да милува, тати да целува, Жулиета. Това е музикален подарък от нейните скъпи родители, които казват, че много я обичат и пожелават цялото щастие на света само за Зоя. Зоя, обич моя, Зоя, дъща моя, Зоя, мама те обича, Зоя, на тати си ти лича. Колко се роди? 300. На кое е кръстено? На майка ми. Как? Ивета. Ивета? Да. Деца живе, да не очакаме. Сладкото ми бебе, Зоя, татко е до тебе. Зоя, обич моя. Bye.
9 мина. Аз да се обариш. Как излиза ти в къщата? Се наместяхме на топличко тук. Иляня, тя... Нико... Тъмничко. А? Тъхавичко. Боял? Дано да пусне по-биля, бяло боя да пусне. Какво направи? Напробва страх да градена. Няма говори спокойно, няма страшно. Еми така, снимахме, чакай нас. Не Да няма нищо да ги качвам. Къде да славя с? Айде да дадим на тези. Жи, стини така, стини. Ти голям подарък и жена това е бебима. А? Мини. Дама на паричко тук. Една стинкача. Чай да я оправим и глазичка, че не виждам и мама. Ето това си това. Това лива желязно, засипя желязо. Това се разболява. Айде на мамата, принцеса, да я към желязото. Ей, дай красна краса, че се мамка, дай красна краса. Печката 6. Браво, тая печка. Има бая дърва идея да знаеш. Не застава. Двойно харче от друг. Двойно харче, ма двойно топли. Чи може да се регулира топлината и там харесва. Да, не. Регулира се. И държи една температура. Ако туриш едно такова радиаторче, малко по-топло ще. Ще ли ме? Аже изема. Дай, слевай някак. От нямаш много боли и бързи излизат. Да, хо, как си каже нещо? Тя почервеня. Засрами са батко от тези. Кой да кажа страма от мен? Я го дава и досва, не е вече. Кажи, я просто шла. Мога са такова, върти го лъкай, че мога. Покрихте кръченцата на тази пелната. Дигни тази пелна, покрий я до подвинката му. Да не е така. Ми дай на чашка, слагат назад. Като ли нам от нея да захраним живка. И аз как га изправам, той пак се беше така. А, така. Иначе боличко той така. Съгир. Много, много. Това е много. Много е. Времето. Не знам. Кари кръстница. Тук съм. Ай, кръстница, два заповядаш. Ай, так на много. А, на много. И таткото ли трябва да храни? Не, или само мамата? Майката за Богородичка. Ай, за мама. Богородичка да ти помага и на тебе, на мама. Не че да бутиш. Баба стана. Татко си замяваш, татко му стане. Татко си живе. Тя най-голямата мъка за една жена. Да станеш мама.
най-големите мъки. После радост огромна. Колко пъти са напил, Лене? Много. А. Купона започва след малко. Не, аз чак след много дрова смятам да отразявам батко. Чакай да им на бабата подарък сега. И големите шалмаки. Да е жура, браво, мое пленичи. Емилияне, ничуем и таска, вече чакаме манджата. Оставим тук майката да се гледат ця тук. Се настанявайте, не же га сложим око. Чакай. Не, взима пенсията. Взедаха от цъка. Няма нищо. Нормално. Да не го изстудим. Налиха хромосмило. Той е топличко. Той е топло виж печката. Топличко е. Топло е. Хей, тя мърдава. Като порасна след баба, халцъка му се рече. Няма. Е, халцъка му. Чакай, чакай, пиян съм. А, така. Оли, хубавицата му. Тя вече няма да се рече. Живи в колко ще стане. Да, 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 да. Живи. Това не е толкова да видим так разкази. Пусти рай за баба, муха. Плачи, може би плачи. Не мога, не ми е до. Бидай, не ми. Всяко минута ми е хубаво. Не, не стойка, не стойка. Тя ще стоя да хвала. Ще ви да хвала. Дай да ги вземе тя да ги вземе. Таня, пърна да. Айде, чакай, я ги дам. Ива, бабички бъд. Сиби е дяла. Тори да вътре в пушетката. Къде е видена? Бабата, къде е бабата? Чакай да ходим. Да викнем бабата да дойди. Кажи го, Тори, ма помогни на дъщеричката си. Топчица, ма. Моята лайка, къде е? Ей, отзади, чути, си моята лайка. Дай другата пътка. Къде си, ма? Запушката. Айде, чисти тук. Айде, ма, баба, я да да видим, ма. Баба, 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 ба
Чакай. Плаче, плаче, ма. Няма баба. Я да го видим, това е дядя, ма баба. Баба, една паричка да е сложен така под вас главничката. Да е жива и здрава, като желязо. Айди. Двете баби идват па. А? Двете баби са тука, ма пи, млади, купи баби. Добре, да го дай ме.